Нали, аз съм свидетел, примерно, тя ми каза за отец Иван да споделя. Аз съм шокиран от факта, че за отец Иван се говореха неща, които едва ли не момичетата и жените, майките, които живеят там, проституират на магистралата и едва ли не той продал детски органи. Това са неща, които четах в медиите. И още други неща, които така, съжалявам, че магнитофона не работи. Но човешкия цинизъм в днешно време като че ли е на пиедестал, което дава възможност да благотворителността в състраданието, съпричастността в хората в днешно време да търси как да излезе. Защото водата, знаете, че побеждава камъка не със силата си, а с постоянството си. А то е заложено в човека. Независимо дали е мъж, жена, дали е богат или беден, то е заложено. Ай сега, така, аз се чувствам с 15 лева по-богат в момента. Накрая ще ви кажа защо. Имам един много интересен случай. Нищо друго не мога, единствено нещата, които са ми се случвали. Не искам да споделям съпричастността си към кои казуси си с какво са, защото знам, че споделеното добро вече си взима награда тук на земята. Аз съм вярващ човек и смятам, че нещата трябва да ги правиш заради убежденията си. Дори не си спомня много от нещата, които са ми се случили, но още от малък така имаше едно цигане, което никой не играше с него. Съседните блокове живеше. Никой. Аз не знам даже и къде живеше. Може и вкъща да живе. Никой не играше с него. Село гонеха, село убиха. Аз стана голем приятел. С него накрая циганите ме набиха. Нали, защото аз съм от другите. Така стана в един момент, бях попаднал в там. Много интересен случай имам. Една жена ме среща, аз живея в Австрия, жена ме среща, която е Шанти Клери. Моля се казва, така, тя е... Не хапя мишката. И тя ми казва, о, Въргълче, а как се радва ми, ама помре ти ме лоти, да гаме, Въргълче, не дай, говори, напрега мене, ти ме мене. И сина и той е с забавено развитие. Има на 24 години, около 2 метра висок, не може да се сдържа на аква се, напишка се и така нататък. Тази жена определено не е съвсем читава и нормална. Имотната мафия е взела апартамента. Влюбила се в един човек, който така обърнал я внимание, защото тя е малко грозничка. Влюбила се в него. Той казва, ех как не, сега аз с едни пари почне един бизнес, знаеш колко е готино. Тя вика ми, да, че заложим апартамента, готово, взима парите наши, изчезва, след това банката се нарежда, айде апартамент и го взимат. Нали, това е, да ви кажа, нещо нормално в днешно време. Той като във война, примерно, да сте отрезали кръка, все е нормално. Това се приема за нормално. И тя няма къде да живее, не е лена, гарсонира срещу в Австрия, гарсонира, която над 20 няколко години не е правено нищо в тази гарсонира, срещу сумата от 350 лева на месец. 350 лева на месец за една, тя е с сини стени, синя баня, гадна, такава, толкова хлебарки, никога не мога да видите на едно място, освен в Индиана Джонс там, от тия филмите, или състезанието, където са поядени на хлебарки. И тези пари ги взима един български адвокат. Той е, така се каже, на майка му и на баща му е тази гарсонера и той се ангажира с това. И взима 350 лева, аз много по-късно разбрах колко струват по принцип наймите. Но когато тя ме среща, аз бях изкарал 2000 лева и ги имах в мене, а тя дължеше 1800 лева за наймите. И аз прецених, че наистина така разказвам го, не се фукам. Аз прецених, че тези 1800 лева в момента аз ще мога пак да изкарам. Но на нея тя не си беше плащала найма, не знам си колко месеца, на нея беха жизнено важни. И казах, дай ми телефон, защото никога не се помага така даш парите на ръка, защото човек има нужда от много неща и затова не бива да му ги даш, като му ги дадеш, те не има да отидат за това, за което си му ги дал. И два дена не можах да се видя с въпросния Яво, се казва адвоката,
и се виждаме на третия ден, забележете, в сладкарницата на хотел България. Значи там за седне все пак ти трябва един 20 лева. Само за седне си вземаш едно кафе, един сок. Но той е да с една издателка българска, която не помня на кое издателство беше, интелигентна жена. И по принцип така имам не обичам хора, които им миришат устите. Не знам. Предполагам, че никой не обича, но толкова ти говори, държи да ти говори близко. Сега всеки човек може да има да ми. Абе, аз като говоря човек и гледам да е настрани сега, не да знам. Обаче то е първото нещо, което и нема случай до сега човек, който да му мириш устата, след това после. Така и по-нататък от срещани, усетих, че миризмата е фетиш при него, явно. На мен ми се случи нещо, което беше изумително. Той каза, аз не вярвах, че ще дойдеш. Викам, защо аз не ти дължа пари, нито имам някакъв ангажимент, аз съм ти се обадил и съм ти казал, аз ще донеса. Аз не вярвах, че ще дойдеш. И аз му дам парите, той почва и ги брои. Вика, Влади, просто ти се възхищавам. Защо не са повече хората като теб? И аз не мога да разбера, тоя човек в момента подиграва ли ми се или се шегува? И най-големото изумление беше, че той беше искрен. Значи този човек така беше затворил сърцето и душата си, че в него имаше един слънчев лъч и той беше да се зарадва, че някой помага за некого. А това, че е до него, това, че е... Ми упрости и найма, бе! След това вече имахме и хиляди други неща, така, слава на Бога, за Столична община, много благодаря на госпожа Фандъкова. Даде жилище на това семейство, те вече имат жилище, но... Много е важно какво ще ти дойде тук, отвътре. А искам да бъда по-така да разкаем нещо, да ви е по-забавно. Не знам коя е рецептата за това, за което сме се събрали днес, но знам едно нещо. Във всеки един човек живее. Силгато, моята съпруга, и понеже както попадне нещо интересно и си го разменяме, басните за таралежа много бързо с опитвам. По време на ледниковата епоха много животни избрали уструк. Таралежите, като видяли това, решили да се обединят в групи. По този начин ще ли да се топят взаимно, но водите на всеки един наравнявали най-близките им другари, тези, чиято топлина е била най-близко. Тогава решили да се отдалечат един от друг и започнали малко по малко да умират от измръзване. Така се стигнало до взимането на решение да приемат водите на другарчетата си или да изчезнат от лицето на земята. Мъдростта наделяла и решили да останат заедно. По този начин са научили да живеят с малките рани, нанесени им от общуването с най-близките до тях същества. Защото най-важното било топлината на близките до тях. По този начин са успели да просъществуват. Изгледа от тази история, най-добрата връзка, не е бъдат да така.